Здравейте хора, това съм аз, Криско, БГ и днес при нас е Мели, нашата приятелка от моя клас. И днес ще опитам, нали, какво е хрумнал да направи група, която се нарича BeatsBG и кой е вкарал в тази група. Здравей Мели, днес ще ни кажеш ли, нали, какво ти хрумна да направиш тази група? Мен е хрумна да направим тази група, защото искам да стане много известни. Ами да, нещо друго? И само това, да имаме турнета и така нататък. Да, и това, нали, кажи на нашите тук зрители, нали, на колко си години? На 11 съм. И в групата кои участват? Всички от нашия клас. Да, добре. Мили, нещо прекъсна връзката хора. Нещо такова, връзката прекъсна с нея. Ще изчакаме малко, ще натисна пауза и пак ще се включа към разговора. И ето е хора, тя пак се включи. И да, че така, за документа, който ми даде днес в училище, нали, за него какво ще кажеш? Нали, вътре в този документ какво имаше? Имаше въпроси относно за групата. Да, и ти днес, когато ми каза да направя страница в VBOX, YouTube и в Facebook, също така и веб страница извън VBOX и Facebook, иначе ще ти направя твоето желание и искаш, значи, да станеш известно и приятелите ти. Да разбирам. И значи аз, както знаеш, снимам клипове за игри и такива работи. И желая на теб да успееш в групата ти с мен и с другите. И хора, вие научихте за групата с мен. Само, нали, вие, кои са шефовете в тази група? Аз и ти. Разбирам, благодаря за това, дето си ме включила като шеф. И значи хора, това е разговорът ни с Мелис, или така наречен Мелито. И значи очаквате и клипчета на песни с нея и такива работи. Значи посетите страницата, която ще направя, ще я включа в канала си. И довиждане на всички приятели от VBOX. Довиждане!